following game is called adjective name game, or we can just call it super sad. The main aims of the game are to break the ice and connect with sense of playfulness to free up the group, to provide a fun and quick way to learn names and get to know each other, to synchronize energy of the group. The game is especially useful within groups of people who still don't know each other, for example, in the beginning of a training or a course. You can use the game, for example, in a language class as a method to learn and practice vocabulary like adjectives, fruits, colors, objects, numbers, and etc. So, check out the following example. Сега ще ви обясня играта, която се нарича Супер Сам, която ще е игра за запознанство, за да може да се запознаем и да си запомним един на друг имената. Ще подам първо топката на Ани и тя трябва да си измисли, да каже името си и да си измисли едно прилагателно с първата буква на своето име, след което да подаде на следващия, който също да си измисли прилагателно с първата буква на своето име и да продължим така, докато се върне топката обратно до Ани и всеки трябва да запомни името и прилагателното име за всички останали групи. Опитваме се да го направим. Окей, аз съм авантюристичната Ани. Аз съм смелата Стеф. Идеалната Ина. Грациозната Гери. Артистичната Ани. Креативната Карина. Полевата Владислава. Люцатият Андрей. Радаралната Надежда. И веселата Василе. Може и топката. Сега, за да подадеш топката на някой, трябва да му кажеш името и съответното прилагателно, което той е използвал, за да се представи. Гледайте да не повтаряте хората. Натуралната Надежда. Грациозната Диета. Амбициозния Андрей. Смелата Стефа. Веселата си не. Идеалната Ина. Креативната... Калина. Калина. Авантюристичната Ани. Волевата Владислава. Идеалната Ина. Артистичната Ани. Смелата Стефка. Креативната Калина. И амбициозния Андрей. Креативната Калина. Веселата Василе. Опотичка Волевата Владислава. Грациозната Гери. Идеалната Ина. Сега тази игра, която изиграхме току-що, беше много подходяща за запознанство, за разчупване на леда, за да си запомним имената един на друг. И всъщност на мен ми се струва доста готино да си измислиш прилагателно и после другите ти го повтарят на теб, не знам ли как се чувствате, за да ви наричат идеална и амбициозен, но на мен много ми харесва. Така че всъщност това разчупва леда и скъсява дистанцията между хората. Тази игра може да се използва в езикови курсове, може да се използва, например, ако искате да въведете нови прилагателни, които вашите ученици да научат. Да научат нови думи. The following game is called group juggling. The main aims of the game are to develop concentration and synchronize group energy, to build up trust and work as a team, to learn names in a fun way. The game can be used as a team building activity if people don't know each other well. You can play the game with soft balls, with rolled up socks, with stuffed animals, or if you feel confident enough, even with plastic bottles of water. Of course, be very careful with that. So, check out the following game. Следващата игра, ще си хвърляме този път бутилка, пълна с вода, а не топка. Целта ни е да си харесаме един човек, който е в кръчето, но не е някой, който седи до нас, от двете страни, и да направим eye contact, и да му подадем бутилката, като му казваме името. Не повтаряме имената на другите хора, предаваме нататък бутилката, като последният човек, при когото попадне бутилката, трябва да ни подаде на мен. Ге. Василе. Стефи. Влади.
Ани. Добре, сега продължаваме да си хвърляме бутилка, да си хвърляме бутилката, като вече не си казваме имената. И сега, ще направим следващата стъпка, която ще, разбира се, услужни нашата игра, която е... Точно такова, което представя, ще се случи. Редът остава същия, само че в някакъв момент аз ще въведа и втора бутилка, която ще се върти. Тоест, вие трябва да очаквате едновременно, че трябва и да подадете нататък, но и да приемете от предишния човек. Така че следете обстановката, за да не бъдете изненадани. Важно е отново да се спазва правилото да се гледаме в очите, защото ако просто в паниката да се отървеш от бутилката, замериш човека, нали? Доверието се губи. Така че... Добре. Bradford. The main aims of the game are to bring fun, energy and focus into the room, to give participants an opportunity to improvise and to think quickly, to build skills in working in a team. You can perform the game by choosing a specific topic or theme depending on the specifics of the group. Check out the following example. Следващата игра се нарича 1-2-3. И за целта й ще се движим хаотично в пространството. Когато чуете думата стоп, трябва да спрете на място и да си намерите човека, който седи най-близко до вас. Тогава с този човек ставате партньори. И всъщност идеята на упражнението е да броите до 3, като се редувате. Аз започвам 1, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Само това е. Броим до 3, като се редуваме. А когато чуете стоп, тогава ще въведем малко допълнителни правила. Окей? Айде, старт! И стоп! Намерете си партньор и започнете да броите. Едно. Идеално се справяте, браво!
забелязахме в няколко от групите всъщност имаше звука куку, което според мен не е случайно, според мен си това ти е дошло едновременно на всички, не знам. Кажете, как намерихте за най-трудно? Как беше да работите с партньора си и да правите на им живота си срещу него? Лично на мен едно от мен ми беше по-трудно, отколкото самите мемунджовец после. Много отпуска и разчупва твоя ред. Да, да. Ще се чувстваш много по-свободно. Супер! Реално тази игра можете да изберете тема, на която да играете. Например, да изберете само животни и това да бъдат звуци на различни животни. Може да си изберете транспорт, може да си изберете околна среда, лудница, каквото решите, деца. И може на тази определена тема да импровизирате вече различни движения и различни звуци. Но играта е много готина, особено за начало на работа в група, която не се познава, каквато бяхме ние преди тази игра. Добре, и супер, супер! Following game is called Fruit Bowl or Anyone Who. It can be performed in different ways depending on the profile of the group. The main aims of the game are to raise energy to the group and develop concentration, to stimulate group work and spatial awareness of the participants, to explore aspects of identity in a fun way, to explore the idea of identity as fixed and fluid. So, the game can be used by language teachers to practice different language content like fruits, vegetables, colors, objects, etc. Also, it is useful for work with people with different cultural identities to find out what they have in common with each other. So, check out the following example. Следващата игра, която ще играем, се нарича плод басова. Всеки ще получи един плод, който трябва да си запомните. И това ще бъде банан, ябълка, портокал. Банан, ябълка, портокал. Банан, ябълка и аз ще бъда портокал. Когато чуете банан, всички банани трябва да станат от стола си, да изберем банан, и да си смените места. Точно така. Целта обаче на човека, който е вътре, в кръгчето, където съм в момента аз, е да заеме нечие място. Тоест аз сега ще кажа ябълка и трябва да взема нечия стол. Ние човека някой друг ще влезе в кръгчето, казвате един от плодовете и се опитвате да вземете чужд стол. Окей? Така, това, което не споменах в играта е, че можете да кажете или да чуете плодова салата. Това означава, че всички едновременно трябва да си сменим местата. Добре, аз ще кажа така. Това, което съм казала, трябва да стане и да се смени мястото.
щом аз мисля, че съм руса, значи съм местия, ако някой казал всички, които са руси. Всички, които са с шал. Имаше ли която да ви притесни? Или да точно това е да се чудите да сте.
представя да, да, или да си остана с едно. Да покажа ли, че съм това или да си остана? И затова за дискриминацията може би по-скоро. Защото България, българите се дискриминират според мен, аз затова ли ще остана тази тема, докато младсинствата са на почет по-скоро. Да, всъщност и аз се чувствам дискриминирана, но някак си реши, че няма да раз. Да. Да. Защото едно е да ти кажат този, който има гуменки, че аз знам, че има гуменки и ставаме. Друго е, когато ти кажат тема, като има ли нещо, което мразиш. Тогава се замисляш дали мразиш нещо, но пък от друга страна е и че показваш това, което своето мнение, като останалата част от групата. И също с това тази игра е толкова интересна, защото може да повдигне такъв тип въпроси, които после да бъдат обсъдени. Това гласува на дискриминация. Защото дискриминацията може да бъде на всякакви нива. Това не означава само полова дискриминация и расова дискриминация. Но често има дискриминация за възраст. Ти си твърде млад за да направиш това, нямаш опит, не ставаш. Ти си твърде възрастен да направиш това. Нямаш енергията. Което не винаги е вярно, нали? Особено за различен вид работа, но хората страдат от такава дискриминация на ниво от всеки ден. Затова тази игра е толкова интересна за мен, защото повдига много такива теми, които после могат да бъдат обсъдени, ако групата вече е достатъчно отворена да общува и да споделя своето мнение и да казва своите идеи. Ами, окей? Okay?